Хер Бебе е най-голямата и първа частна детска кухня, лидер в своя бранш. От септември 2015 година Хер Бебе отвори нов производствен цех, оборудван с най-съвременна техника. Хер Бебе е на пазара от 2001 година. Вече 14 години работиме и храниме децата в София първоначално, а после и в някои градове от страната. Новото за цеха е, че ще имаме възможност вече да излеземе на национален пазар като капацитет. Тук ще може да се произвеждат доста по-голямо количество храни, което целта ни е вече Бургас, Варна и други големи градове в България да завладееме като пазар. Хер Бебе се стреми да предлага най-високо качество благодарение на стриктен качествен контрол, добри и усмихнати служители, откритост и доверие, изследване на нови възможности, грижовност и внимание, постоянна оптимизация и иновативност. Качеството ни е най-силната страна. Използваме само най-добри продукти. Искаме да предложим на децата, които се хранят, респективно на майките, най-доброто, на което сме способни и съответно пазаруваме най-добрите продукти. Доста добър екип събрах в продължение на 14 години, както работим. Така доста хора минаха през фирмата, но мисля, че се избистри един добър екип от професионалисти, които някои се обучаваха по време на работата, някои дойдоха обучени и готови, но така събрахме един доста добър букет от хубави хора. Мисията на Хер Бебе е да произвежда здравословна и полезна храна за потребителите, да бъде в помощ на всеки един родител, да бъде приятел със своите клиенти и партньори. Пожеланието ми към клиентите е винаги да са живи и здрави, а да изберат Хер Бебе, защото ние не продаваме храна, ние продаваме здраве за вашите деца.